указ за някои права на Народната милиция. Параграф единствен. При особено важни случаи спрямо лица, осъждани за престъпления срещу Народна република България, или такива с оглед на миналото им и сегашните им антинародни прояви, могат да съставляват опасност в обществения ред, Народната милиция може да вземе следните мерки. Настаняване за определен срок в ТВО с разрешение на министъра на вътрешните работи и с писмено съгласие на главния прокурор на републиката. Срокът за престой се определя от тях. Изпълнението на настоящия указ се възлага на министъра на вътрешните работи. 4 декември 1956 година. Под номер 468 и подпечатан с държавен печат. Председател на Президиума на Народното събрание Георги Дамянов.